Парите със сигурност отварят врати, особено когато говорим за места от планетата, които бихте искали да посетите. Днес няма да говорим за Малдивите или Дубай. Макар че живеем в свободен свят, все още има точки по земното кълбо, до които няма да ви бъде осигурен достъп, дори срещу милиони. Аз съм Слави и днес ще ви представя 11 места, които, за съжаление, никога няма да посетите, дори и срещу много пари. Ако съдържанието, което правя, ви харесва, що не се абонирате за канала? Лесно е, безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Маркирайки към банката, тя ще ви известява за тях. Новите промокодове за намаление от OzonBG са Clash 8 и Clash 8 PC, а в книгата ми 50 невероятни загадки ще научите някои супер интересни тайни. Линкчета към всичко това има долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, къде прекарахте последната си почивка или уикенд? Я дайте един коментар долу. Дата центровете на Google. Чудили ли сте се някога къде се съхранява този огромен обем данни, с които Google разполага? Като например, мейлите ви в Gmail, клипчетата в YouTube, какво харесвате и какво не според кукитата и според това, което са слушали от телефона ви, и разбира се най-важното, личните ви данни. Отговорът на този въпрос е дата центровете на Google, които се пазят по-добре от границите на някои държави. Тази строга охрана и забранен достъп дори за повечето служители абсолютно не е напразна, тъй като в тези дата центрове се съхраняват личните данни и важна информация на, кажи речи, цялото население на Земята. Никое правителство по света не разполага с повече информация за гражданите си от Google. Няма дори да споменавам, че онлайн защитата им от хакерски атаки е една от, може би, най-съвършените в света. През 2012 година все пак споделиха малко от своите помещения, които всъщност са разположени навсякъде по света. Дори да искате обаче и да им платите много пари, просто няма как да влезете в мозъка на интернет, както те наричат сървърните си помещения. Лабораторията за материали от Луната. От една известна организация скачаме на друга, която е далеч по-тайнствена, така да кажем. Говоря, разбира се, за НАСА. Между 69 и 72 година мисиите Аполо се връщат на Земята с общо 382 кг материал от повърхността на Луната. Някои от тях все още дори не са разхерметизирани и не са се срещали с земната атмосфера. Лабораторията, в която се изследват и съхраняват, се намира в Тексас и до нея са допускани само селектирани учени, които трябва да извършват строго определени тестове върху тях. Другите, по-обикновени и небогопомазани учени, могат да правят само виртуални разходки и то до определени части. С годините се спекулира много с това, какво точно се съхранява там, тъй като достъпът е строго ограничен. Всички знаем за видеозаписите, които са мистериозно изчезнали по време на мисиите, и някои изказват мнение, че в тази лаборатория е именно тайният архив. Разбира се, от друга страна, пробите от нашия спътник са адски ценни и не бива да се заразяват със земни бактерии или пък да се затрият. Гробницата. Тук не става въпрос за някой египетски фараон или пък помещение дълбоко в някой храм. Тук говорим за специална зала за важни срещи на най-могъщото американско тайно общество – череп и кости, или така известните Skull and Bones. Всичко започва като студентско съсловие или така известното братство, но се превръща в нещо много по-голямо. Гробницата е една сграда в римски стил, която се намира до университета Йейл в Кънетикът, САЩ. Разбира се, официална информация няма, но се говори, че едни от най-влиятелните хора на планетата са членове, включително много милиардери и президенти. Както се сещате, сградата добива популярност и вече отдавна не е използвана за високопоставени срещи и въпросната зала вероятно е преместена на неизвестна локация. Ако се доверим на разказите, в гробницата са се правили и тайнствени ритуали,
които са в доста голям разрез с нормалното, така да кажем, пък и сигурно сте гледали, има много филми по темата. Межгорие, Русия. Разказвал съм ви за тайните градове на Русия, които до ден днешен съществуват, но случая с Межгорие е малко по-странен. Той хем е видим за обикновеното население и има много снимки, както и кадри от въздуха, но хем обаче е отцепен и до него няма достъп. Създаден е през 1979 година и до момента се смята, че в него живеят около 16 000 души. Не се знае какво точно правят хората там, но се говори за тайно военно съоръжение, свързано с ядрения арсенал, или пък огромен бункер, който е способен да приюти не само лидерите на Русия, но и население от 300 000 души. Може да откриете информация, че там се намира най-сигурното убежище на Путин, носещо името Ямантао, и че оттам чрез радиосигнал може да се активира целият руски ядрен арсенал. Всичко е разположено в планината под солидно количество кварц, който, както знаем, заглушава сигналите. Вратата на Плутон. През 190 година преди Христа се изгражда храм, наречен Плутониум, около малка пещера, за която се смята, че е вход към подземното царство. В продължение на векове монаси поставили различни животни на входа й и наблюдавали как за една вечер те просто умирали без абсолютно никаква човешка намеса. За това са ключили, че в пещерата живее триглавото куче Цербер, чийто дъх убива тези животни, пазейки входа. Както сигурно се сещате, мераклии също са влизали, но или не са се връщали, или при появата им са халюцинирали. Чак през 2018 година обаче станало ясно, че в пещерата има вулканични цепнатини, през които нахлува отровен газ, като през нощта концентрацията му е толкова голяма, че може да убие човек само за минута. В миналото този феномен се е приписвал на божествена намеса, но днес науката вече има отговор и пещерата е с забранен достъп заради опасност за живота. Сюрцей – забраненият остров. През 1963 година изригването на вулкан край Исландия ражда десетки нови малки острови, от които до ден днешен обаче остава само един. Името му е Сюрцей. Той се оформя в продължение на 4 години, през които вулканът не спира да бълва лава, но през 1967 заспива и в момента островът е 2,7 квадратни километра с най-висока точка от 174 метра. Намира се на 35 км от бреговете на Исландия и е строго забранен за посещение. Сигурно се питате защо? Всъщност, главната причина е да не пренесем някакви бактерии и да го заразим. Този остров дава една уникална възможност на учени да наблюдават как се заражда растителност и живот. Единствено и само научни изследователи са допускани, и то за много кратко, просто за да документират прогреса. Първо се появили мъхове, а след това папрати и храсти, чието семена са донесени от вятъра или от птици. След това дошли насекоми, охлюви и червеи, които пристигнали на плаващ дървен материал. Това е едно изцяло ново парче земя и процесите там са наистина уникални, но за съжаление не можем да го посетим. И така, приятели, стигнахме отново в средата и ако всичко до тук ви харесва и ви е интересно, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Хайде обаче да продължаваме, защото следват някои наистина доста интересни места. Air Force 1. Когато американският президент трябва да се придвижи от една държава в друга, това най-често става с най-известният Boeing 747 от всички – Air Force 1. Всъщност, знаехте ли, че са поне 2 или може би дори и 3, като постоянно се сменят? Но тези машини не са като обикновените. Доработките в сферата на сигурността са много и, както се сещате, секретни.
Той е по-бърз от другите и може да лети с 1150 км в час и да се издигне на близо 14 000 метра височина. Макар и предстоящата подмяна на президентския самолет, той все още е в употреба и служи като мобилен команден център. Има си конферентна зала, както и специален кабинет за върховния главнокомандващ. При всеки полет има и един-двама лекари, настанени в кабинет, които да окажат първа помощ в случай, че нещо се случва. Предполагам, на Байден му е нужно. Включително пилотите, обслужващият персонал на този самолет се състои от 70 души, които регулярно минават строги проверки. Както се сещате, не всеки може да се качи на борда, а и някои помещения никога не са показвани на бял свят. Твърди се, че има и специални капсули, в които президента да се качи и да се изстреля, в случай, че се развие някаква ситуация на борда. Фермата. По време на Първата световна война, англичаните копаели тунели и заравяли огромни мини по фронтовете, които при нужда да бъдат взривени. Това бил случаят и на Белгийския фронт, когато детонирали 19 от общо 25 мини. На вашите екрани може да видите какви са последствията и какви кратери са оставяли. На този ден заради тях са убити между 6 и 10 хиляди немски войници. 4 от мините били оставени нарочно и стратегически и до 1955 година се смятали за напълно безопасни. Докато обаче не гръмнали по време на гръмотевична буря. Най-голямата мина с тегло от цели 22 тона не се взривила по незнайни причини и до днес остава заровена и опасна. Учени установили локацията й. На 24 метра дълбочина под ферма с името Лабас. Имайки предвид случката от 55-та година, фермата на човека, както и целият периметър е отцепен, със забранен достъп и никой не се наема да извади това чудовище. Църквата Света Мария от Сион, Етиопия. Разказвал съм ви неведнъж във видеята и книгите си за кивотът или ковчега на завета, в който се пазят 10 Божи заповеди. Има една стара легенда, която между другото е проследена от историци и отчасти дори е призната. Тя гласи, че въпросният кивот се намира някъде в подземията на църквата Света Мария Сионска в Аксум, Етиопия. Достъп до това място има само един монах-пазител, а църквата е една от най-охраняваните на планетата. Тези два факта навеждат към мисълта, че там наистина може би има нещо. Искам само да спомена, че има случаи, в които монахът пренебрегва световни лидери и отказва срещи с тях. Преди да умре, той избира своя наследник, който трябва да се грижи за кивота и буквално да отдаде целия си живот на него. Тъй като това място е свещено, не се позволява достъп на никой, дори и на учени, които да документират дали това е истина или пък не. Мавзолеят на Цин Шахуан. Сигурно сте чували за теракотената армия, която е открита през 1974 година и се състои от над 8000 войника в абсолютно реален размер, както и колесници, коне, че дори и акробати. Всяка една от статуите е с индивидуални черти по лицето и облеклото, което означава, че не са правени по калъп. Смята се, че направата й е поръчана от император Цин Шахуан, за да му служи и в задгробния живот. Тази армия обаче е само една малка част от мавзолея на владетеля, като целият комплекс е по-голям от Манхатън. За съжаление, той е затворен от правителството и чужди учени не се допускат. Дори и снимките от мястото са кът и само определени медии са допускани, за да отразят откритието. За момента се съобщава, че дори и гробницата на самия император все още не е отворена. Последната публична информация, с която разполагаме е, че са открити оръжия и сечива, далеч изпреварили времето си. Аз се чудя какво ли се крие в гробницата на императора.
и дали някога изобщо ще разберем. North Brother Island. Знаехте ли, че в центъра на Ню Йорк, разположен на една от реките, има остров, който е направо заобиколен от небостъргачи, но той самият тъне в руини и е забранен за достъп. Напълно неочаквано, нали? И то в град като Ню Йорк, в който буквално всеки квадратен метър се застроява и се налива с бетон. North Brother Island обаче е изоставен от 1963 година насам, а преди това е бил дом на хиляди хора. През 19 век е състроен първоначално като болница за карантинирани. След това там са настанявани ветерани, днес обаче природата си го взима обратно и тъне в разруха. Не ви ли се струва някак си супер странно как такова място с гледка към статуята на свободата може да бъде напълно изоставено, пък и чак със забранен достъп? Някак си ми се струва, че милиардери биха имали интерес да го застроят, но правителството не дава. Все пак обаче има ентусиасти, които го посещават и го заснемат нелегално. Ако видеото ви е харесало, дайте му по един палец нагоре. А пък, ако ли не, дислайк или там каквото е в момента. Ако някак си обаче желаете да ми ударите едно рамо в това, което правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. Честно ви казвам, само с едно-две кликвания ми помагате супер много, за което ви благодаря. Може съвсем лесно да се абонирате за канала, като натиснете на кръгчето с моята снимка, след това бутона абониране и накрая зашливете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови интересни неща, така ли? Добре, цъкнете на някой от ето тези двете видеа тук. Със сигурност ще ви харесат. Благодаря ви, че за пореден път бях с мен. Чао! И до нови срещи!